Позволете ми да ви приветствам отново с добре дошли в офиса на предизборния щаб на кандидата за независим кмет на община Карлово, т.е. аз, Димитър Шивиков. Изминаха по-малко от две седмици, когато за последен път тук на това място с вас, представителите на регионалните медии, проведохме първата среща разговор, която беше веднага след регистрацията на инициативния комитет за издигането на моята кандидатура. И както тогава ви обещах, и когато имаме новина относно моята кандидатура, ще бъдете поканени отново на среща разговор. Вчера в 9:30 инициативния комитет и аз внесохме официално в Общинската избирателна комисия моите документи за включване в надпреварата за избор на общински кмет. Очаквам всеки момент от комисията да получа обаждане за потвърждение на достоверността на събраните подписи. За една седмица събрахме над 3000 подписа. Ние внесохме половината от тях, тъй като по закон минимумът подписи е 1000 броя. И за да има някакъв резерв, ако е случила някаква техническа грешка при изписването на имената, на единните граждански номера, своевременно да реагираме. Така че мога да заявя и заявявам, че вече съм кандидат кмет на община Карлово. Потвърждение от Общинската избирателна комисия очаква. Работим усърдно, ежедневно и по доразвиване на предизборната платформа на моята кандидатура. Тя ще бъде оповестена в навечерието на откриването на избирателната кампания на 25 септември. Другия момент, който се налага, по-точно предизвика обстоятелствата да проведат тази среща с вас, са повдигнати нови обвинения по моя случай. От 14 септември бяхме повдигнати нови 7 обвинения. И аз днес заставам тук пред вас с ясното съзнание и пълно вътрешно убеждение в несъстоятелността на повдигнатите обвинения. Но аз няма пред вас да коментирам законосъобразността, правомерността, достоверността, отговорността на действията на прокуратурата. Аз вярвам в тяхната безпристрастност, в тяхната обективност. И нека те да се свършат работа. Както в българската прокуратура, така и в българския съд. Това не са клишета, изречени от мен. Пред съда ще бъда защитаван от моите адвокати, госпожа Светла Георгиева, от Софийската колегия, адвокатска колегия, и господин Иван Денев от Великотърновската адвокатска колегия. Уважаеми колеги, представители на медиите, общо във всичките тези обвинения и всичко това, което се случва в последните 6 месеца около моята личност, поражда в мен чувство на гняв, чувство на дълбока обида, чувство на омерзеност. Защото аз, като висш офицер от българската армия, който познава стойността и смисъла на думите, чест, гордост, достоинство, всеотдайност при изпълнението на своите задължения, намирам
за абсолютно несъстоятелни и неуместни тези обвинения. Защото общото, което ги свързва, е, че всички тези превишавания на служебните отговорности и задължения в мое лице са продиктувани и са вършени изцяло и само в името аз с колегите ми да окажем помощ, подкрепа на кметовете от община Карлово. Като се започне от общинския кмет и стигнем до кмет на населено място. Защото армията е част от българското общество. Армията е стожерът на това общество. И като такива е наше задължение. То е записано и в законът ни, че една от мисиите на въоръжените сили на българската армия, на сухопътните войски, е да оказваме помощ и съдействие на населението, на местните власти. Разбира се, формированието, което аз ръководих до този момент, е най-голямото формирование на територията на община Карлово. Че няма по-естествено нещо кметът на общината ли, на населеното място ли, да се обърне за помощ, да потърси съдействие от наша страна, за да може той да проведе мероприятието, което е от календара. Тържеството. Защото аз знам, че ресурсът, с който те разполагат, е или нищожно малък, или те изобщо нямат възможността да наемат фирми, които да им извършат тази дейност. Предоставяне на палатки, маси, столови, водоноски и всички тези имущества, които са изредени в поредицата от обвинения. На мен съвестта, сърцето не ми дават правото да влизам в пазарлък, в договаряне със съответния кмет и да му искам пари за използването на предоставените материални средства. Но тук ще заявя, че няма кмет, който да не възстановил разходите на горивата, на транспортната техника, която е използвана. Тоест, автомобилът, който е извозвал съответното имущество, преди да влезе в поделението, е минавал през бензиностанцията и е бил зареждан и попълван по норми съгласно изразходвания лимит при изпълнението на тази задача. Връзката между българският народ и армията е нарушена. Вече минаха няколко години, откакто бе примахната наборната служба. До тогава нямаше българско семейство, което да нямаше кръвна връзка с българската армия, защото изпращаше сина или синовете в армията да отбият войския си дълг пред родината. Тогава тази връзка беше здрава. Тогава народа обичаше своята армия. Но откакто армията изцяло премина на професионална основа, то тя постепенно загуби тази здрава основа. Тя се намаля. И именно това е водещият мотив при мен.
че аз като представител на българската армия и осъзнавайки, че ние сме част от българското общество, трябва всеотдайно да допринасяме за облекчаване на условията на живот, да бъдем заедно с народа в радост и неволи. Извода, който налага да направя тези обстоятелства, е, че казусът около моята персона нанесе тежък удар не само върху мен самият. Аз приключих с моята военна кариера. Казах какви чувства дързаят вътре в мен. Но аз не мога да се примиря, че българският офицер е принизен. Този казус ще изиграе негативна роля в по-нататъчното разбиране и поведение на българските офицери, българските командири. Защото всеки един от тях ще изпитва страх. Всеки един от тях няма да намери смелост да вземе решение. Той ще чака да му бъде спускана задачата от съответния командир, началник. А минаха само 130 години, уважаеми колеги, когато тогавашния офицерски корпус, българските капитани, по най-категоричен начин, при цяла Европа, при целия свят, защитиха едно свято и цяло българско дело. Делото на българското съединение. Но тези офицери, тези наши предшественици са били хора на честа, хора на решението и на действието. Не са се страхували. Ето това е болката, която днес аз изпитвам. А доколко са правдиви всички тези обвинения, ще бъдат впоследствие доказвани в българския съд. Аз смятам, че с това си изказване пред вас да бъда разбран от нашите съграждани на община Карлово, дори от българският народ, че всичко това, което е ставало по времето на тези три години, повтарям, три години, откакто аз съм командир на 61-а бригада, е правено в името на жителите на община Карлово. Не е правено с цел лично облагодетелстване. И завършвайки, искам да заявя още веднъж. Аз осъзнавам правилността на поетите отговорности и ангажименти в тяхната правдивост и съм убеден, че българинът е този елемент, българският народ, тази съставна част от обществото ни, която осъзнава, че ние сме едно цяло, че ние трябва да бъдем обединени, че трябва да се събудим от тишината на робският ни сън, че ние трябва да бъдем обзети от патос, от желанието всички заедно да изграждаме нашата мила татковина и да вървим напред, а не да се оплакваме, не да търсим разединението. Ние трябва да търсим обединението. Благодаря за вашето внимание. Готов съм да отговоря на всички ваши въпроси. Отбити ви това въпроса, може ли? Разбира се.
първо и го питам, кой от тези 7 обвинения най-силно ви омерзи? И как бихте отговорили на обвинението, може би това е така най-препиращо, какво е станало с това имущество в Афганистан, което трябва да раздадете на местото население? Да не ви обвинявам, че сте го присвоили. И действително ли сте дали, без да взимате найем, някакъв бетонен басейн на местното ловно рибарско дружество? Благодаря за въпросите. Аз ти мога да ги разгранича и да ги степенувам кое обвинение най-много ме обижда или накърнява моето достоинство, но заявявам пред вас, тези имущества, одела, спортни облекла, футболни топки, бяха доставени в България съзнанието на целият български контингент в Кабул с една единствена цел — да бъдат предоставени за ползване на 3 дома за деца без родители, безпризорни дечица в Брацигово, град Брацигово, Асеновград и към онзи етап, период от време, в град Калофер. Тези дечица присъстваха в началото на март месец 2010 година на нашето изпращане, преди заминаването ни в Афганистан. И когато в хода на изпълнението на мисията, и когато ние раздавахме десетки пъти повече такъв вид имущества, и ми беше докладвано на една от оперативките или брифинги, те се провеждаха два пъти в денонощието, че са останали тези бройки, аз казах: колеги, предлагам и поставям този въпрос на обсъждане. Искам вашето съгласие. Дали предстоеше полет, с който да бъдат върнати част от имуществата на контингента в България, дали да ги включим тези неща и когато ние си завърнем, да намерим време и да се раздадат на тези наши клети дечица, невидни създания. Ей, Бого, нямаше един против от близо 300 човека. В това число и колегите представители на две институции. Няма да споменавам от кои институции. Имаме представители в контингента. Но аз още не... Аз и другите колеги не бяхме си върнали България, когато вече разбрах, че има донос, анонимен донос, че с материалните средства ще бъдат върнати в България, доставени именно тези имущества. И те бяха описани в два съндъка с опис вътре какво има и по колко количество от всеки вид имущество. И в тъй наречения карго манифест също бяха описани тези неща. И след като се разчу и започна една такава негативна кампания, комисията, която беше разпоредена и която извърши административно разследване, предложи имуществата да бъдат върнати обратно в Афганистан със следващия полет. И след третия месец същи бяха върнати в Афганистан. А какво се е случило с тях? Предполагам, че националният командир или командирът на ротата, които бяха след нас, са ги раздали на по предназначение. Но имуществата се върнаха в Афганистан. А доколкото до басейни, първо става въпрос за един бетонен изкуп, който е построен не знам преди колко десетки години, когато е бил строен този полигон, танкодрума, автодрума. И този басейн, аз мога и сега да ви завида, да го видите с какви размери. 2 метра на 3,5 дължина, широчина и 1,5 дълбок. От планината по естествен път слиза поток, речен поток, който пресъхва при сушива година, няма вода. И тогава не е тайна,
че се познавам с хората от сдружението. Те ежегодно извършват зарибяване по реките в общината. И ми помолиха, така и така, останало, имаме ли нещо напротив, същия да бъде завременно ползване там остане. Аз си казвам, какъв найем да поиска? И също ми не е минало презумпцията през главата, че ще се извършва каквото и да е. Тук държа да отбележа, че рибата, материала, храната, всичко беше доставено от сдружението, ловно-рибарското сдружение. Никой нищо не е ощетил със стотинка сухопътните войски, каквито са обвинения. Дори имахме, след като порасна тази риба там, сега да не изпадаме в тези това дребно теми, при посещение на колеги, чужденци, ние сме предоставили и консумирана и от нас самите тази риба. По разни поводи, празници на вечерята. Ето това е истината. Господин генерал, вестните, тази кампания, която започна срещу вас, чувам твърдение, че е инициирана от ваши колеги, висши военни, заради предстоящата кариерата, която ви предстоеше зад граница. Вие какво обяснение? За себе си аз вече имам обяснение, изградена картината. Пазил е нареден за мен. Но за жалост не разполагам с 100% доказателства. И аз не мога да твърда и с лека ръка да кажа да, абсолютно сте права. Това отговаря, това ваше твърдение отговаря на истината. Но истината е, че на 20 април тази година, когато ми връчиха обвинителния акт за първото престъпление, в кавички слагам, тогава един колега, който ми се явява началник, ми каза, ми се обади, уж да изрази своята морална подкрепа и ми даде съвет. Пускай рапорт и си спасявай веднага. Той ще се сети кой е този колега. Именно за това аз му казах, слушай какво, аз не съм престъпник, за да бягам като престъпник. Аз ще стоя до последно и ще се боря за изчистването на моето име. Аз ако се чувствах като такъв и онзи ден на 14-ти, щях да направя флирт, щях да се изкарам болен и да не ми предявят обвинението. И да изчакам да бъда регистриран за кандидат кмет. Но моралът ми, достоинството не го позволява това нещо. И това е една от причините. Защото аз осъзнах кампанията, която подмолно се развиваше, която не изпирава и не спира в момента, да се води срещу мен за такъв вид обвинение, ме накара по най-естествения начин да продължа под някаква друга форма да се боря за изчистване на името ми. Аз не бягам от Карлово и от общината. Именно за това една от причините е да се кандидатирам за кмет. Защото съм убеден, че и в тази си позиция, в това си качество, аз ще изчистя името си. Най-лесно ми беше рапорта още на 21 април, до сега да бях приключил, да си взема обезщетенията и да се крия в столичния град. Това не е моето амплуа.
Аз обичам моите колеги. Обичам българския войник. И вярвам на него. Вярвам и на своя народ. А какво се случи с рапорта ви? Рапорта към днешна дата все още не е удовлетворен, но скоро ще имаме новина и ще бъде факт и той. Така да го питам, на кого пречите, защото така да се така опозите кампания. Тук на местно ниво ли? Не, не, в никакъв случай на местно ниво. На местно ниво, тук обикновеният човек, кмет на общината, на населеното място, когото и да опитате, голяма си част с тези, които ме познават, с които сме имали допирни точки, биха изказали позитивни чувства и отношения. Някъде другаде е проблема. Вие сами ще стигнете до него. Господин генерал, какво взаимодействие между подразделение на българската армия или съединение в случая и общините, населените места, прецедент ли е в България? Има ли други случаи, в които други поделения да помагат на местната общност по този начин? И защо в тези обвинения никъде не се споменава, поне до този момент, за помощта, която вие сте оказвали по време на наводненията в Мизия, по време на наводненията в западната част на община Карлово, на ЕСТП в Карлово, където жителите на вилната зона ви изразиха специални благодарности. Защо за тези неща няма все още обвинения? Може би ще има. Аз още в началото ви бях казал, нали така, къде може би под формата на майтап на шега, че няма да се спре само с първото обвинение. И то е обяснимо. Защото няма консумирано престъпление. Защото аз съм убеден в правота си. И тъй като да използвам тази жаргонна дума, съм поръчан, нещата трябва да стигнат до поставения край, да се постигне целта. Каква е целта? Да бъда... Не, сега това никой не е стоял преди 6 месеца въобще, не е стоял това, както се казва в моето съзнание, да предприема такава стъпка в своя житейски път. Но да бъда спрян като кариера на военен, то не е удобно сега да се търси именно тази помощ, защото нескромно е, но пак и по моя инициатива на наши колеги се събраха значителни суми. Но тази помощ е дадена от сърце. Аз не искам да се спирам на размера. И на дечица, на нашите колеги загубили близки по време на мисията в Афганистан, грешка в Ирак. Ежегодно на вечерието на Коледа, на вечерието на Великден. То стана традиция при нас. Колегите от поделението го осъзнах. Доброволно, кой с колкото може, заделя лев, два, пет от семейния бюджет, за да подпомогнем именно тези наши колеги, които са останали нещастни и със своята мъка сами. Че ние помахме и в общината, събирахме средства. Тези пари са събирани. Не да търсим някой ден на си ослушание, публичност и благодарност и показност. Нищо подобно. Бог да го прости и бивше ни командир. Няма такова формирование в българската армия, което да допринесе такава сума. В кратък срок за неговото лечение. Но това не е приятно. Това в момента не може да бъде използвано. Личен враг ли имате или политически? Може да допълня това са... на колегата бригаден генерал Ширкоснефте, или че това, което се случва с вас, е прецедент в
военната история на България и дали това, което се случва, е личностно или по-скоро се касае омерзяването на един натовски офицер? Зависи между колеги или просто нещо по-дълбоко системно? Дали целта не е да се... Аз бих отговорил на този общ въпрос. На този въпрос, преследвайки една цел да бъде спряна кариерата на даден човек, то неминуемо преминава през личностно отношение. Защото личността и службата са два елемента. Те са неразривно свързани, те се припокриват. Аз не искам да се изтъквам натовски офицер ли, любимец на някого ли съм, Ерих Пласт. Аз съм си аз, Димитър Шивиков. Но сами казват, на генерал Ненов имаше за построянето на оградата. Тази сутрин слушам, че България, първа сред своите партньори от Европейския съюз, е предприела правилната стъпка. По изграждането тогава имаше много негативи. Опитах се да изкарат него виновен. Изкараха му досие, че бил доносник. И това сигурно катализира и избухна това заболяване, което за 3 месеца го отне от нас. И в този аспект мога да кажа, има личностен елемент, но като цяло аз ще си запазя какво съм слушал през последните 6 месеца. Не, че и преди това не съм слушал. Просто моя бекграунд като офицер ме е научил да във всяка една дума да улавям смисъл и да го анализирам. Но не може мотива на българския офицер, на българският генерал да бъде нищо да не се прави и службата ще върви нормално. Ето това аз не го разбирам. Защо? Да прибивавам, да си вземам заплата и да тежа на българите. Е, няма да стане. Казвате, че се борите и ще продължите да се борите за истината. Абсолютно. Оптимисти сте, вярвате ли, че един ден вие ще оповестите конкретни хора, конкретни причини за кампанията срещу вас? В момента се въздържате, обяснимо и разбирам защо. Какъв ще бъде смисъла, когато всичко това приключи, има кой да ги съди от морална гледна точка. Но ще го обявя, да. Но аз ще го обявя не пред медиите, за да бъде някаква показност. Аз ще го кажа, както сега стоим един срещу друг и се гледаме в очите, ще им го кажа и на тях в очите. Други въпроси, уважаем? Не съзирате политически мотиви в цялата кампания, по-скоро на основа българска армия, там пречи ви да... Вътрешна конкуренция. Да, вътрешна конкуренция. Колеги, явно естеството на това, което вие правите, информирате българското общество, за вас военната тематика и военната материя ви е малко. Нали, такова е моето чувство. Ви е далечна като тема. Защото вие имате други нагласи, други сфери, където сте следите процесите в детайли. Но ако се направите труда да видите как се развиват кариерите на даден на група колеги, може да ви стане много бързо, точно и ясно. Това е. А всъщност някой заминава ли? Не. Значи конкретно, който ще замине, ви гарантирам 100%, че този колега най-малко той, даже за него сигурно, който и да е той, който и да е той. От сърце му пожелавам успех и знам, че ще се представя добре. Защото ние българите, независимо от коя област на професионалното поле сме, излизайки в чужбина, да изпълняваме някакви задължения, много бързо се адаптираме към тези условия и ставаме един от всичките. Ние сме опасни, когато сме само ние. Тогава почва да ни яде завистта, злобата и най-важното, да сме зависими от чуждата воля. Е, аз не съм зависим. Аз зависа от себе си и ще завис, както го казах и предния път,
от Негово Величество българският избирател. От народа. От никого друго, другого аз няма да завися. Ще ви питам дали продължавате участието си в предизборното надпревара, но вие току-що отговорихте. Тя надпреварата си още не е започнала. Не е започнала. Въпреки, че тя си води от опонентите, но аз ви казах, анализирайки ситуацията, изчаквам всичко да се случва стъпка по стъпка. Други въпроси? Благодаря ви за отделеното време. Винаги сте добре дошли. Аз няма да премълчавам, и пак го казах миналия път. Неудобният въпрос е незададеният въпрос. Няма въпрос на когото аз да не отговоря. Това искам да стигне до всеки един наш съгражданин. От каквото и да е естество. Аз имам честта и волята да заставам лице в лице със своя съграждане. И да говорим по един нормален начин, а не зад кулиси. Благодаря.